Имаме да благодарим за много неща, най-вече че сме здрави и можем да дадем да се срещнем с братите и сестрите, светиите на Бога. Продължим нашите размишления върху второто послание на апостол Павел към Тимотей, втора глава, първите 13 стиха. Моля? Ти прочие, чадо мое, заякнува ви в благодата, която е в Христос Исус. И каквото си чул от мене при много свидетели, това предай на верни човеци, които да са способни и други да научат. Съучаствай в страданието като добър войник Исус Христов. Никой служиш като войник не се вплита в житейски работи, за да угоди на този, който го е записал за войник. Ако се подвизава някой в игрите и се овенчава, ако не се е подвизавал законно. Само трудещи си земеделец трябва пръв да вкуси от плодовете. Размишлявай върху това, което ти казвам, и Господ ще ти даде да разбираш всичко. Помни Исус Христос от Давидовото потомство, който възкръсна от мъртвите според моето благовестие, за което страдам двукове като злодеец. Но Божието Слово не се връзва. Затова аз всичко издържам заради избраните, за да получите спасението, което Христос Исус заедно с вечна слава. Вярно е това Слово, защото ако сме умрли с Него, той ще да живеем с Него. Ако стоим, той ще и да тръгваме с Него. Ако се отръчим от Него, и Той ще се отръча от нас. Ако сме неверни, Той верен остава. Защото не може да се отръча от себе си. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме Ти благодарни за днешния ден, за всичката Твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим Ти за Словото, което си ни дал, да се получаваме от Него. Молим, Отче Благи, Ти да ни разкриваш Словото си със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш и да го вършиме в нашия живот, за да изпълняваме Твоята воля. Защото Твоето Слово, това е Твоята воля. И Ти очакваш от нас, като наши Твои синове и дъщери, да вършим Твоята воля. И това е нашето желание. Но ние сами не можем да направим всичко. Но Ти може всичко. И Ти си обещал, Господа Исусе, че ти изпратиш Святия си Дух на църквата си и на всичките Твои вярващи, за да можем да устоим в този свят. И затова ние се нуждаем от Твоята сила, от Твоето ръководство, от мъдростта и силата на Духът си. И затова молим да се изпълвани с Духът си, ръководени, наставлявани, да растем благодат и истина. Благодарим Ти, Отче Благи, за църквата, която се основава върху кръвта на своят възлюбен Син. И можем в Неговото име да се събираме, да се получаваме, да се насърчаваме взаимно, за да растем в познаването на Господ Исус Христос и онова, което Ти вършиш в този свят. И Ти се молим, Отче Благи, да ни дадеш видение за онова, което Ти вършиш в този свят и онова, което очакваш от всеки един от нас да вършим на Твоето време за прослава на Твоето. Благослови всеки един от нас според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат.
Молите се да благословиш болните, слабите, немощните. Молите се за тези, които са искали да ги помним в нашите молитви. Отче Благо, остави ги пред Твоя благодатен престол. Молите се, действай със силата, за да се прослави Господ Исус Христос. Благослови страната на Отче Благо. Благослови нашия народ. Ни желаем Неговото спасение, Отче Свят. Сатани, ти се молим да излееш Своя дух на покаяние между народът ни, да осъзнаем своето грешно състояние и да се обърнем към Теб. Та да настъпват наистина усъжителни времена за народът ни от Господ Исус Христос. Моля ти се да простиш греховете, да заличиш беззаконията, че с тази кръв пролята от Твоя възлюбен Син на Голгофския кръст, защото ти кажеш Словото си, че кръвта на Сина Му Исус Христос ни очиства от всеки грех. И ни желаем това, Отче Благи, тази кръв, която бръбва пролята на Голгофския кръст, тя пролята и за греховете на нашия народ. И ти се молим, че силата на Святия Дух да възбудиш вяра в людите, в сърцата им, да познаят Твоето състояние, да ги изобщиш за грях, за правда, за съд и да ги приведеш при себе си, за да се прослави Господ Исус Христос. Благослови сега умовете и сърцата ни, не дравай Словото си дълбоко в нас и то да расте, да дава плод за вечен живот. Благодарим Ти за всичко. Слава Ти. Амин. И след като апостол Павел е говорил и обрисувал своето състояние в затвора, че някои люди са оставили негото положение в затвора и са се отказали да го посещават и да общуват с него. Благодари за Унисифор и за неговото старание и се обръща и дава съвет вече на Тимотей. И първото нещо, което го съветва апостолът е заяквай в благодата. Благодата е дар от Бога и тя е резултат от всичко това, което Исус е извършил в този свят за спасението на човеците. И понеже ние сме християни и сме тук в Божия дом, това е резултат на Божията благодат. Никой с нищо не може да действа в своят живот, за да повярва в Господ Исус Христос. Никой с нищо не може да оправдае себе си, като смята, че върши нещо. Това е резултат на Божията благодат. И затова апостолът съветва Тимотей, заяквай в тази благодат. Как ще заякваме? Като се упражняваме. Той дава пример в посланието към евреите. И пета глава, от Евангелие от Матей, той казва какво е трябва да правим и как да растем в тази благодат. Защото всеки, който се храни с мляко, е неопитен в учението за правдата, понеже е младенец. А твърдата храна е за пълнолетните, които чрез упражнение са обучили чувствата си да разпознават доброто и злото. Чрез упражнение, трениране. И когато ние правим гимнастики, тренираме своето тяло и може да извършим неща и много по-лесно ги правим, ако сме тренирали. И точно това съветва апостолът на Тимотей. Упражнявай се, заяквай в благодата.
постоянство в четене на Божието Слово. Постоянно размишляване върху Божието Слово. Постоянно участване в молитва. Постоянно участване в събиране. Това е упражняване. И научаваме много неща от Божието Слово, от свидетелството на други вярващи, които са преживявали някои свои опитности или са издържали в изпитание, и по този начин ние растем в знание. Каквото си чул от мене, какво е чул Тимотей? Той придружава в няколко мисионерски пътувания апостол Павел и казва, което си чул от мене, това предавай. Това е много разяснение, много изясняване на Словото, много някакви проповеди върху Божието Слово и казва, това, което си чул от мене, ние не сме съвременици на апостол Павел, не сме чули нищо от него, но имаме много книги, написани от него, и можем да видим какво е той проповядвал. Следователно, ние трябва да ги четем, за да знаем какво е проповядвал апостол Павел и какво казва той на Тимотей. Това, което си чул от мене. Какво да правим? Да го проповядва, но и да го предаде на верни човеци, които могат други да научат. Така се предава благовестието от поколение на поколение. И тя е стигнала и до нас. Защото е предаван на верни човеци, а тези, които са го получили, те са били верни да го предадат и да учат другите. И тук апостол Павел припомня една практика, която се практикувала в римската армия и в римската империя. Те се записвали войници, които да отидат да служат. Разбира се, преди това са се упражнявали, но те са минавали между населението, използвали са такива съборища, пазари, и там са записвали младежи за войници. И апостолът казва, ти си такъв войник, но не си записан от някой генерал на армията, а си записан от Господ Исус Христос в неговата армия. И той споделя това, какво трябва да прави войникът, който е бил записан от генерала. Ако искате да насърчавате вашите младежи, да знаят какво е било по времето на Христос, има една много хубава книга, роман от пастър ми Данил Налбански, Жребият. Тая книга, роман, описва тези четири войници, които са участвали в разпъването на Господ Исус Христос. И там казва, хвърлиха жребия за облеклото му. Именно тези войници, които са разпъвали Христос и са хвърлили жребе за неговото облекло, това е основната идея, която този пастир Налбански развива в един роман и проследява живота на всеки един от тези войници и как накрая се срещат заедно да свидетелстват за Господ Исус Христос в Рим. Един от тях, той предполага, че мъжът на Нимфана от Колоса, в който дом се имало църква в Колоса. Нимфана с домашната и църква. И така, ти си записан обаче не от някой генерал, а си записан за армията на Господ Исус Христос и си негов войник. Значи Христос, апостолът казва, ти си Христов войник. Какво трябва да правиш? Привежда какви са практиките, които войникът върши, като е записан. Не се впитай вече в други човешки работи. Не се впитай в този свят.
Защото при това получение ти не можеш да угодиш на този, който е да записва за войника. Ти си записан за войника в Господ Исус Христос, в Неговата армия. И затова не трябва да се питаш в никакви други работи. Защото не можеш да угодиш на този, който те записва. И той накрая посланието каза, Димас, който е бил с тези привилегии, на, както на Тимотей, с работник на апостол Павел, казва, обикна този свят. Влете се в този свят и отпадна. Така че апостолът предупреждава Тимотей, не се вплити в светски работи. Какво да правиш? Да се подвизаваш законно. Да спазваш всички правила, които Господ ни е казал. Законно, защото ако атлетът, този, който участва в бягане или в други дисциплини, не се подвизава законно, бива дисквалифициран. Няма да получи награда. И тук привежда още един случай. Този, който се труди, земеделецът, пръв вкусва плодовете. И това не може да не стане, защото той вкусва дали е вече готов плодът, за да може да го продава. Така. И тук е една основна истина, която ние трябва винаги да практикуваме. Размишлявай върху това, което ти казвам. Размишлявай. Защо иска апостол да размишлявам? Казва, и Господ ще ти открие всичко. Когато размишляваме, ние даваме възможност на Святия Дух да действа в нашия ум. Да разбираме Словото. Всички се опакваме, че не можем да разбираме много неща. Нали така? Но като размишляваме върху това, което Господ казва, Святи Дух действа в умът ни. И почваме да разбираме много неща. Защото Святи Дух е този, който е ръководил людите, които са писали Словото. И той знае какво е писано. И когато размишляваме върху това писание, Святи Дух започва да ни разкрива много неща. Още в Стария Завет Бог съветва да размишляваме върху Неговото Слово. Не само да го четем, но да размишляваме върху Него. Когато четем нещо от Божието Слово, да се спрем, да видим кой е авторът на това Слово. Кой човек използвал Бог да пише тази книга. И второ, какви проблеми се разделят в тази книга? Какво Бог разглежда, как разрешава този проблем? И ние при това размишление Господ почва да действа в умът ми и почва да нахлуват мисли, които ние дори не сме допускали, че са така, че ще дойдат в нашия ум. И затова Господ иска не само да четем Словото Му, но и да размишляваме върху Него. Заповедта, която Бог дава на Исус Навине, не да чете Словото. Тая книга на закона да не се отделя от тебе. Да размишляваш върху нея деня и нощя, за да имаш успех. Не да чете, да размишляваш. Разбира се, ти, ако искаш да размишляваш върху Словото, ще трябва да го прочетеш. Но Бог набляга не за четенето, а за размишляването. Защото той знае, че човекът трябва да бъде научен от Духът. И така, апостол казва, трябва да заякваш благодата. Ти си записан за войник от Исус Христос. И за да може да разбираш това, което си чул от мен, това, което четеш от книгите, трябва да размишляваш върху това, за да може Бог да те използва в своето дело. Предай на други човеци, които са способни и други да научат. Да заякваме.
Господ съветва чрез апостола Павел Тимотей да предава благовестието, което е научила. И какво казва? Помни. Кое да помним? Исус Христос. Помни Исус от Давидовото постолство. Това е отговор на тези лъжеучители, като вече започват да действат под влиянието на гръцката философия. Че Бог не е, Христос не се е родил в плът, неговото тяло е било призрачно, на Голготският кръст не е слагал, не е страдал Христос, защото Бог е съвършен дух и той няма нищо общо с материалните неща, защото това телото, то е мръсно нещо, то е грешно, то е зло, а Бог е съвършен дух и Христос, Неговия син, не може да влезе в това зло тяло, което имаме. Това е идеята, която идва от гръцката философия. И въз основа на тази гръцка философия възникват много лъжеучения в християнството, защото много от тези учители, епископи на времето са били запознати и са били първо и ученици в тези гръцки училища на философите и са искали по някакъв начин да примирят философията на гърците, те са просветени люди, с тези истини, дадени от Бога в християнството. Някак да ги примирят. И това от тогава до сега следва. И сега има много модерни християни, които искат да представят Евангелието на съвременните люди, да могат да го приемат по техните виждания. И затова има много отстъпление от вярата в нашето време. За да угодим на учените, принизяваме благовесието или отстраняваме много неща, които нашият ум не може да ги приеме. Именно затова апостол напляга на Тимотей. Помни Исуса Христа от Давидовото потомство. Той е възкръснал от мъртвите, но Исус е възкръснал. Човекът не Божият син. Той не умира. Човекът син умря на Голготската, но той беше и Божий син. И там на кръста на Голгота умира Божият син, приел нашите тела, за да може да ни спаси абсолютно от всичко. Ако Христос не умря с тялото, което ние го имаме, той не може да го изкупи. Но той го жертва. Кръвта е човешка кръв. Но тази кръв е на Божия син. Човекът Исус. И затова апостолът каза, помни Исуса Христа от Давидово потомство. Той е човешкия син. Той е семето на жената от Давидовото потомство. Той е обещаният Месия и той е, който умре на Голготския кръст. И затова апостол казва, помни Исуса Христа от Давидовото потомство. Това е центърът на благовестието, че Исус Христос, Божия син, умря на Голготския кръст, като човекът понесъл грехът на целия свят и неговата кръв, казва апостол Йоан, ни очиства от всеки грях. Ако Христос не е пролял кръвта си, не е от Давидово потомство, какво ще ни очисти? Нищо. А Словото казва, че всичко, всеки грях, всичко се очиства чрез кръв. И Христос пролял своята кръв, за да ни очисти от греха. И това спасение е въз основа на смъртта на Господ Исус Христос. И апостол каза, и за това благовестие, което се чува от мен, аз страдам до околе. За това благовестие. Като злояец казва, в околе.
Но Словото казва, никой не може да го окове. Словото не се връзва. Никой не може да го върши. Никой не може да ни забрани да проповядваме. Никой. Може да ни бият, може да ни убият, но никой не може да ни спре да кажем истината за Господ Исус Христос. И затова апостол казва, помни Исуса Христа, благовестието, че Исус умря на Голготският кръст, Божият си, но възкръсна от мъртвите. И тук апостолът накрая припомня един химн. Това е една песен, която се е пяла в древната църква, която е за насърчение на всички, и тогава не може да съпоставим. Какви песни са пели първите християни и какви песни пеем ние? И вижте тук какво каза. Тая песен е като малко спитва същността на благовестието. И апостол каза, че това е вярно. Вярно е това слово. Защото ако сме умрли с него, ще живеем с него. Къде умираме ние? В този свят. Откричаме се от света. Отказваме се от всичко. Този свят не е нищо за нас. За нас е всичко Христос. И това е, което Христос ни казва. Може да дадете при мен. Станете мои ученици, но трябва да се отръчете от себе си. И казва, ако се отречем от света, умрем за този свят, апостол Павел пише на Галатени и казва, разпех се с Христа. И вече не аз живе, а Христос живе с мен. Ако сме умрели с Него, то ще живеем с Него. Ако устоим, както Той устоя, че царуваме с Него. Това е завещанието. Ако сме неверни, то обаче е верен. Защо? Не може да се отръча от себе си. Не може да се отречем. Може да не му вярваме, но Той е верен винаги и изпълнява онова, което е казано. И така, какво ни казва Словото? Ние сме записани за войници на Исус Христос. И Той каза, понеси страдание. Участвай в благовестието. Благовестието е свързано с страдание. Като добър войник Христов, понасяй всичко, но бъди верен на благовестието. Той дава себе си за пример, че той е верен на благовестието, страда за това благовестие. Защо? Той обяснява. Защо понася? Всичко понася. Всичко. И най-малкото нещо се оплакваме. Апостол Павел казва, всичко понася. За кои? Заради избраните, заради вярващите, за да ги насърчава. Те знаят, че страда, но страда за благовестието, не за друго. Всичко издържам, казва, заради избраните. Защо? За да получат и те спасението. Което виждаме, че тези, които благовестват, понасят страдание, въпреки всичко, това ни насърчава. Значи както те, така и ние можем. И тогава получаваме благовестието. Участваме в спасението. Благовестваме за спасение на людите. И като понасяме всичко, издържаме, казва апостол, издържаме всичко заради избраните. Те не трябва да бъдат съблаздени. Вярващият издържа всичко заради Исус Христос. Защото той казва, верен стоя. Има една хубава песен. Стой верен и ти за Христа. Той е верен стоя на кръста.
Той да ресне. И така Бог да ни благослови. Да участваме в това благовестие, да размишляваме върху Божието Слово, да бъдем добри войници на Господ Исус Христос. А онова, което знаем, да го споделим с другите и те да го научат. И така, да расте Божието Царство. Църквата работи за Божието Царство. Царът е Христос, а ние сме граждани на това царство. А гражданите на царството трябва да бъдат верни на царя. Бог да ни благослови. Амин. Баща Небесен, благодарим ти за славата, за тези истини, които ти ни разкриваш чрез Словото си. И ти се молим, Отче Боже, че Святия Дух да ги внедряваш дълбоко в сърцата и душите ни. И да ни ръководиш чрез Духа си, да можем да изявяваме Твоето Слово, да бъдем верни Твои свидетели и да успяваме в Твоята истина за слава на Твоето. Амин. Сега. Има малко грешки, този път много по-малко. Аз бих се, знаете как бих се радвал. Да. Моля? Днес е последният ден на месеца. Да. Скажи нещо и ще... Бих се радвал да няма бележки. Знаете ли защо? Да дойдем само да благодарим на Бога и да го хвалим. Че Той всичко ни е дал и сме доволни от това, което ни е дал. Защото най-доброто нещо, което ние може да направим и което Бог с радост и любов го приеме, да го хвалим. Да го хвалим. Това е, което Словото казва. Жертва, плод от устни, които хвалят Неговото име. Това е, което Бог приеме. Знаете ли защо? Защото като хвалим Бога, нищо не искаме за себе си. Всичко друго нещо включваме малко за нас да има. Но като хвалим Бога, нищо не искаме за себе си. Хвалим Бога само. Така, брата, напомни, днес е последната събота. Ако имате някои въпроси, може да ги зададете. Да размишляваме Божията помощ в тях. Лука 17 глава. 15 глава. 17 глава е. Да. Добре. Какво е това? Кое е това? Е сега. В пети стих учениците казват, молят, Господи, придай ни вяра. Усили у нас вярата е тук. И той не им каза, ето ви вяра, сега ви давам, а им разказа една притча. И разказа как, като си някого зърно, ще порасне, а и после разказа за господаря и слугата. По какъв начин Господ им предаде вяра с това нещо? Просто не им каза, дава ми директно, а им разказа това нещо. Разказа им за господаря и слугата. Какво ги учи Господ с притчата? Какво беше поучението, което Бог им даде с притчата, за слугите? Господаря и слугата. Господаря и слугата, какво им казва? Слугите работеха, нали?
и се вържат от работа, какво им казва? Господа, седете да едете, вие сте добри. Ем каза, ще трябва да продължат работата, да му приготвят храна и след това те да едат. И какво заключава Христос? Мислите ли, че ще им благодари? Не. Те са длъжни да правят това, за което са наети. Те са слуги, господарят ги използва за това, за което ги е наел. Той им плаща за това. За какво ще им благодари? Той ги е наел за тази работа. Каква връзка има с вярата? Връзката е тази, че когато ние упражняваме онова, което ни е поверено да го вършим, то ще си расте. Ако не го упражняваме, нали това каза и апостолът на Тимотей. Заяхвай, упражнявай се. Ако не се упражняваме, казва израстване във вярата. В малкото, като сме верни и оставаме в него, не виждаме, че Бог е верен. И като дойде някакво друго изпитание, ще кажем, Бог ни помогна и това, и сега ще ни помогне на това нещо. И ние се доверяваме. И по този начин, днеска сме приели нещо от него в основа на това, че сме повярвали, но идва друго изпитание и сега ние си спомняме това, което поне ден и вчера или по-други ден е станало с нас, а Бог е бил верен да ни отговори. Значи и при това положение той пак ще бъде верен. И затова иска да бъдем ние верни. Той е верен. Но трябва да бъдем не. И по този начин придобиваме опит. И вярата, казва в първото посланието на апостол Павел към Римляни, първа глава, вяра към вяра. От малко вера към по-голяма вера. От друго, богословски, вярата си е вяра, дали е малка или голяма, тя няма значение. Това е в нашето определение на вярата. И затова Христос казва, какво искате вяра? Ви е малко, като си напълно зърно, ако имате вяра, тя ви е достатъчна. Защото е вяра в Исус Христос. Какво ще е вяра в Исус Христос? Той има по-голяма вера, он има по-голяма вера. Това е как се доверяваме на Исус. Ако му се доверим, значи имаме вяра. Но не можем малко да му се доверим, па след това много да му се доверим. Или се доверяваме, или не се доверяваме. Но ако се доверяваме, ние вече имаме опитността, че Бог ни отговаря. Ние му се доверим за нещо и той ни отговаря. След това пак се доверим, пак ни отговаря. И по този начин ние, нашето доверие се утвърждава в истинност и твърдост. Господ иска да му се доверим. Повече нищо. А като се доверим в Него и оставим Той да върши нещата. Именно това е проблема до нас. Ние вярваме Бога, но искаме ние да направим нещо, за да притурим към вярата. И смятаме, че ние като правим, притурваме, правим нещо, ние оголемяваме вярата. Не можем да я оголемим. Но нашето доверие може да бъде голямо или малко. И въпросът е, като си доверим, какво казва Христос? Да вярваме, че сме го получили. И тук е проблемът на нас. Ние се молим, ама дали ще стане? Беше през 1957 година, бях в една църква и
беше, имаш проблеми, ние да, викам да се молим един дякон там, ама Бог ще ни чуе. И ми викам, няма да ни чуе, щом ще съмняваме, че ще ни чуе, няма да ни чуе. Значи не се доверяваме на Бога. И понеже ние не се доверяваме, смятаме, че Бог може да ни прибави вяра, за да му се доверим. Но той казва, това е положението. Елате при мен и ще се простят греховете. Ама дали ще не се простят? Ами като не отидем, няма да се простят. А като отидем и вярваме в това, което той е казал, ще ни се простят греховете. И така, вярата зависи от нашето доверие в Господ Исус Христос. Той ни е казал всичко, което ни е необходимо. И ни е дал вяра. И затова тук припомня. Вие сте слуги на Господ Исус Христос. Той ви е приел. И ви казва какво трябва да правите. Вие трябва да постоянствате в това нещо. Постоянстване в устояване принципите на Божието царство. Словото казва, че Исус е царът. Той не е записал за войници. Ние сме в неговата армия. Какво си иска от войникът? Ами да прави всичко, което му се възложило. И той е записал за това. Казва Христос, е какво? Господарят ще благодари ли на слугата, че върши това, което му е наредил? Ами той, той го за това взимал. Да му наказва какво да върши. Бог ни е записал за своята армия и ни казва, е това е, което си иска от вас. Повече нищо. Има една книга, някой от вас може да се чели, Алах, моят отец. И героин е там, която говори за своя живот. И вършила нещо на една жена, а тя не благодарила. И вечерта размишлява как може така да се отнасят людите с това, което тя вършила. И тогава Бог казва, и ти очакваш да ти благодарят ли за това, дали го вършиш? Да ти благодарят, го вършиш? Или трябва да го вършиш без да очакваш нищо? Как вършим нещата? Да очакваш, като помогнеш на някой и то да ти благодари. Затова ли го вършиш, за да получиш благодарност и да извършиш волята на Отец? Така че сблъсъкът тук е с нашите виждания, нашите желания, нашата воля, Божията воля и Божието виждане. И тук става разминаването между човешката воля и Божията воля. А ние си държим на нашата воля. И чакаме, че трябва да се изпълнява така, както ние мислим, че се изпълнява. За да не се разочаровате в християнството, ще ви кажа четири неща, които трябва да правим винаги. Първо, приемаме човека такъв, какъвто е. Не се опитвайте да го оправите. Няма да стане. Словото казва, че само Бог превръща сърцата на людите, никой друг. Ако може да оправиме човеците, аз щях да оправя света набързо. Защото мога да оправим един, значи ще мога да оправя и други. Ти ще оправя света набързо. Ама не става. Второ, не можем да очакваме от човека да мисли както аз мисля. Той е отделна личност. Той си размишлява по-своему. Така че трябва да го приема, че той си мисли и той има основание свое. Аз не ги знам. Бог ги знае. Именно това учим от тази среща на Христос и учениците са слепородения. Какво мислиха учениците? Това, което и ние мислим. Значи, щом е наказание, то има някаква причина. И ние си има една поговорка. Тя от крушата вика, си има опашка. Тя без опашка няма.
Така че, щом има някакво наказание, тук има някаква причина за това наказание. И питат Исус, той ли е съгрешил или родителите му да се родил сляп? Защото има две виждания в еврейската общност. Първо, че както близнаците в Ревека се блъскат в утроба, значи съгрешават. И затова още преди да се родил, може да е съгрешил. Или пък приема другото предсъществуване на душите и те прираждано се въплъщават. И в момента на зачатието вече душата е там, а тя преди това съществува. Те са съществували преди това и може тогава да се съгрешили и затова учениците казват, той ли е съгрешил или родителите му да се родил сляп. Какво отговаря Исус? Нито едното, нито другото е верно. Нито той, нито родителите. Ето мисълта. Той, ние мислим така, ама Бог съвсем по друг начин. Ние не знаем мотивите на този човек, който ни говори, защо говори така. Какво е преживял той, защо говори така. Затова не можем да очакваме от човека да говори така, както аз мисля, че трябва да говори. Трето, не може да очакваме той да действа според моето виждане. Той отговаря за своите действия. Аз не отговарям за него. И тук апостол Павел в посланието към Римляните, мисля, че вече 14 глава, 12 стих казва, всеки сам за себе си ще отговаря пред Бога. Така че, как действа той, той ще си отговаря. Аз няма да отговарям, но аз ще отговарям за мене си. И четвърто, ти върши това, което Господ иска от тебе. Независимо какво другите казват. И тогава ще живеете много добре в този свят. Няма да се тревожите за нищо. И това, което Христос иска от нас. Нищо друго. Да живеем в мир със всички човеци. Ама той така ми, то си негов проблем. Не е мой проблемът. И затова Словото ни съветва. Не се раздразнявай за нечистивите. Грешникът не може друго да върши. Той може да върши само грех. И що се възмущаваш? Той друго не може да върши. Ама той върши теми. Той друго не може да върши. Ама аз го знам, че не може да върши. И защо се взела съм тогава, че го върши? И така, искате да живеете в мир с всички чувства, прилагайте тези принципи и ще бъдете колко ще бъде спокойно. Няма да се вълнувате от нищо. Ама той така, ама той така, ми казваме, той друго не може да прави. Така. И тогава вярата ще расте и няма да кажа, нямам вяра. И Христос каза, малко, мъничко. 721 семенце от просото на тази вяра, като е 1 грам. Значи толкова малко е достатъчно да го имаме в себе си, за да бъдем християни. Толкова малко. Това е семето, което Христос използва. Ако имахте вяра, колко е знапово зърно. Значи 720 зрънца са 1 грам. Така, друг въпрос има ли? Добре, ще прочитаме тук тези бележки и се молим след това. Тук ни дава послание някакво от текстове от Божието Слово. Добре, ще ги четем. Иоанна 4 глава 19 стих. Ние любим първо Иоанна. Ние любим, защото първо той възлюби нас. Това е тук послание от сестра Господа. Похвали се с любовта на Господа към тебе, не с твоята любов,
към Него. Амин. Господи, благодаря Ти за Твоята безгранична любов. Слава на името Ти. Амин. Затова се усъвършенства любовта в нас, че имаме дръзновение в съдния ден, както е Той, така сме и ние в този свят. И Първо Йоанна 4 глава 17 стих. 18 е още по-хубав. В любовта няма страх. Може, което е усъвършенство в любовта, не се страхува, защото страхът в него има, страхът има грех, а грехът има наказание. Затова апостол в любовта няма страх. Съвършената любов изпъжда страха. Защото, което се страхува, не е усъвършенство в любовта. Това е 18 стих. От същото послание 4 глава. И ние сме познали и сме повярвали в любовта, която е от Бога има към нас Бог любов и което стои в любовта, стои в Бога и Бог в Него. Амин. Да подкрепим сестра Русица, да даде Господ благословена работа, да привлече Йонка и Ангела към себе си, да изликува краката им, за отец Стефан да си намери подходяща квартира. Амин. Да се помолим отново за болната сестра Антоанета. Бог да й даде спасително покаяние и благословено здраве. Сестра Розалия се стъпва и ни се застъпваме. Бог е дал извършен спасението за всички, но тя самата трябва да се покая, да отиде при Исус. Аз не мога да отида за нея, нито вие да отиде, но тя може да отиде при Исус. И докато не отиде, колкото да се молим, няма да стане. Трябва сама да отиде. Това може да реши. Защото Христос каза, това е заповед от Бога. Елате при мен. А що не си отиваш, значи не си послушен на Бога. Господи Исусе Христе, излей милостта си на моите Кристина и Васил, покрий с кръвта си кръвнината, която има на тях, отсечи проклятието сестра Розалия. И тези Христина и Васил трябва да се отрекат от тази кръвнина, която прият от техни родители или прародители. Ако те не се отричат от това нещо, ще не може да се застъпваме за людите, да дойдат до покаяние. Но трябва да им обясним какво трябва да правят. Аз съм слушал някои люди, много може би някои. Покаяйте се. За какво да се покая? Ние проповедваме покаяние. Ама за какво трябва да се покая този човек, като не е чул точно? Трябва да му кажем какво е неговото състояние. Трябва да се покая от греховете. Ами ако не се чувстваш и грешник, тогава превеждаме законът. Ето, защото трябва да знаем закона. Не се ли чувстваш грешник? Не. Ами я виж какво Бог казва се. И пържваш от първата заповед до последната шири, че той пропада всичко, както ни пропада. Така че, ако се чувства, че не е грешник, това казва, аз не съм съгрешил, добре, аз се радвам, че не си съгрешил, аз съм грешник, а ти не си. А виж тук какво Бог казва Словото. Къде се намираш? Така че, когато говорим покаяние на човек и искаме да се покая, трябва да им обясним защо трябва да го се покая. Защото ако не се покая, той си загива за цялата вечност. Защото много люди се смятат, че не са грешници. Ми всички да правят, не аз правя. Значи това е естественото положение. Какво да съм грешник? Затова законът е свят и прави, заповедта свят и прави.
Той ни показва пътя на светоста. Това е пътят, по който трябва да вървиш. И за да знаем какво Бог иска, Той ни е дал закон. Това е, което трябва да правите. И ние пропадаме пред закона. А законът така след добре, ма спасителят е Исус. Трябва да отидеш при Него. А като отидем при Него, да казвам, трябва да се покаеш. Да оставиш грех. Покаяне значи оставяне греха и не вършене греха на никаква цена. Апостол Павел казва на евреите, съпротиворявате се до кръв с грехът. Значи се води битка, кървава битка. На всяка цена трябва да оставяме истината за Господа Исус, с каквото ще настане. И така, искаме ли да се покаят, да се отслудят, ми трябва да им обясним всичко това. Не може само да се застъпваме, ние ще се молим за това. И за какво ще се молим? Господ да й прости, ми тя, ако смята, че не е грешна. Преди години се събирахме се в Емил Марков. И там една сестра каза, че тя да, викам, аз не съм грешна. Аз си казах, ами, сестра, апостол Яков казва, че ние синца в много неща грешим. А за апостол Яков и неговите съвременици, които го убиха, казва, че е праведен. Праведен Яков, така се знае той. И вика, той е праведен, Яков казва, че много неща грешим, а ви казваш, че не си грешна, много хубаво. Това е състоянието в човеците. Така че, като благовестваме, трябва да обясним защо Господ иска да се покаем. Защото ние сме грешници. И знаете ли защо сме грешници? Защото се раждаме грешни. Ние не ставаме грешни, понеже грешим. Но грешим, защото сме грешници. Плоден е грех, защото това не е естеството. Това наследяваме от нашите родители, от Адам и Ева до сега. Защо го разделяваме? Нашето естество е грешно. И тук е проблемът на много вярващи, че смятат, че въз основа на това, което апостол Давид, пророк Давид казва, грех ме зачна майка. Значи зачатието е грешно, не зачатието. Участващите биологически казват гамети са грешни. Те са от грешното естество. А самото зачатие Божие благословение. Тук е проблемът на много вярващи, които смятат, ама понеже сексуалното общуване е грешно, няма такова нещо в Словото Божие. Нашето грешно естество, всичко това, което е в нас е грешно, и ние предаваме това естество на тези, които са сред нас. И това е проблемът. Затова сме грешници, защото наследяваме всичко това, което е грешно. Самото зачатие не е грех, това е Божие благословение. Защото той е дадено преди грехът. Така че трябва да сме наясно. Нашето грешно естество наследяваме от това грешно естество, което идва от Адам и Ева. И то се следва. То е грешно. И това грешно трябва да се очисти, т.е. да изследва, да се изчисти. По друг начин не може да се очисти, освен да изгние пръста, от което е взето, след това да наседем нещо чисто след възкресението. Така, когато говорим и благовестието, трябва да кажем, греши, защото сме грешни родени. Нашето естество е грешно. И ние грешим, защото сме грешни, а не ставаме грешни, понеже грешим. Разбирате ли разликата? Но всички грешете ме греши, защото са грешници. Така, и още малко беше. Да се помолим за Пламен, защото кръвните му резултати са влошени. Амин. Бог да го благослови. Той може да възстанови абсолютно всичко. Стреста вера, майката е на първолета, е в болница.
да се помолим Бог да излее милостта си над нея заради името на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Амин. Бог да я благослови. Сестра Бойка моли да се застъпим за нея пред Господ Исус Христос. Има болки в тазобедрената става. Предлага нуждата на нейни роднини, Радка с тежка диагноза, и Татяна, дъщеря на Радка. Молим Бог да покаже милост към тях и да им подари дух на покаяние и вяра в Христос. Това е същността. Вяра в Христос, но покаяние. И тогава давам възможност Бог да действа. Други нужди има ли? Да. Да се помолиме за мен, за краката ми. Имам проблеми с краката на друга хода и за дъщерите ми, за работа. Амин. Бога благослови да промисли. Друг някой? Да. Искам да представя, аз покрил се да има две душички, които идват за първи път. За отричане да направите с тях спасително покаяние за изцеление. Аз обаждах на брат Петър и той каза с брат Иво, дваната, когато дойдете, нали, да направите това отричане, да се помогне на тях. Добре. Друг някой? Да. Една сестра се обади от Харлоним на друго семейство, парка, брати и сестри, деченцето им да не имало имало някакви здрави такива проблеми. Добре. Да се помолим за нея. Ще се помолим за семействата и за Бога. Добре. Друг някой? Да се помолим за Йордан от наследството на обременемост. Добре. Нека да се изправим. Отче Свети и праведен, благодарим Ти, си ни даваш възможност да представим нашите нужди в името на Господ Исус Христос, Твой възлюбен Син, защото Той не казва, ако искате нещо в Мое име, ще ми бъде. Ни вераме, Господ Исусе, в Твоето обещание, в Твоето застъпничество. Но най-напред искам, Отче благи, в името на Твоя възлюбен Син, да изчисти всичко в нас, което пречи за пълната изява на Твоята благост, на Твоята милост, на Твоята благота. Съжаляваме за всичко, което сме вършили в нашия живот и Ти ни отобряваш. Отричаме се от мислите си, от делата си, от всичко това, което сме вършили и Ти се молим, Отче благи. В името на Твоя възлюбен Син, да изчистиш сърцата и душата ни, да измиеш с тази кръв, пролята на Голготският кръст, всяко едно сърце, всяка една душа. И като ни изпълваш с Духът си, да не ходиш, за да вършим само Твоята воля. И сега се застъпваме, Отче благи, за нуждите на Твоите свети. Ти че тези бележки, които ние ги прочитахме, ти ги знаеш преди да ги прочетем ние и преди дори да ги напишем, защото ти казваш словото си, че преди още да е дошла мисъл в сърцето ми, ти я знаеш и си сърцеведеца. Но ние се застъпваме за тези нужди, чебаки. Моля ти за тези, които представяха своите болести, своите немощи, ни вярваме. Че ти си всемогъщият Бог и че нищо не може да затрудни Твоята изцелителна сила чрез силата на Святия си Дух. И с това ти се молим, Отче благи, да пригледаш сърцата, да пригледаш животът и да ни нашепнеш неща, които ние сме забравили, да ни припомниш много истини, много грехове, които ние сме загърбили и смятаме, че сме очистени. А Ти, Души Святи, ни водиш в пътя на светоста. И затова ни препомня всичко това, за да можем да ги изповядаме
пред Господ Исус Христос и да молим прощение от нашия Небесен Отец. Отче Благия, молим ли се да, за тези, които искат и търсят работа, защото това е Твоята воля, всеки един със труд да изхарва своята прехама и ти се молим да им дадеш, да им намериш и да им откриеш подходяща работа, с която те задоволяват своите нужди и да прославят Твоето име чрез тази своя работа, която ти им си им дал. Моля ти, Отче Благия, да действаш чрез Духът си в сърцата на всеки един от нас, да беше духа на благодарност и на доволство в този свят, в който ти си ни поставил да живеем, защото ти си ни открил истината чрез Господ Исус Христос и чрез Твоето Слово, че ти се грижиш за всяка нужда на Твоите свети. Защото това е Твоето Слово. Ти искаш да живеем живот благословен от Тебе и живот, който Ти ръководиш, да бъдем без грижа за утрешния ден и за това, което Ти ни даваш, защото Ти казваш Словото си. Всяка ваша грижа възложете на Господа, защото Той се грижи за вас. И ни ти благодарим, Отче Благия, за Твоята непрестанна грижа, за Твоята промисла в нашия живот. Но ние живеем в тази долина на смъртната сянка, която Сатана иска по всякакъв начин да уврежда Твоите свети и с това да огорчава Твоето сърце чрез нашето недоволство и чрез нашето неверие в Твоята грижа и Твоето постоянство. Съжаляваме за всичко. Но сега ти се моля, Отче Благия, да възгориш вяра във всеки един от нас, че ти си този, който се грижи за нас, помишляваш за всяка нужда, че ти си този, който ни изцеляваш, защото това е Твоето Слово. И ние ти благодарим. Самопровецът каза: благославяй души Твоя, Господ, защото Той е, който изцелява всичките ти болести, устранява всичките ти немощи. И това е истината, Отче Благия. И затова ти се молим да изпълниш с тази твърда увереност сърцата и душите на всеки един от нас. Молим ти се за нуждите на Твоите свети. Тако Благия, ти ги познаваш по-добре, но ти си ни задължил да се молим за всеки един. И ни поставяме тези нужди пред Тебе, Отче Благия. И ти се молим да благословиш тези, които страдат в този свят, тези, които понасят немощи, тези, които са в самота, тези, които смятат, че са забравени, че са изоставени. И ти се молим да не дадеш тази любов към нуждите на Твоите свети, към тези, които са в самота, които са изоставени, да изявим Твоята любов, Твоята загриженост и да изпълним онова, което Ти ни казваш в Своето Слово, да посетим болните, да посетим неможните, да укрепим страдащите, да се грижим за тях. И сега ти се молим, Отче Благи, да благословиш всеки един от нас по-отделно. Ти знаеш състоянието ни. Често пъти ни казваме тези неща, които ги смятаме за много дребни, но не виждаме, че това е възлюбен си ни казал, че ти се грижи за най-малкото. Дори онова, което е почти непотребно, казва, че всички косми на главата ни са преброени и нито един не пада без Твоето знание. И това е чудната привилегия, която имаш към Твоите свети и това е изява на Твоята благодат. И затова сега ти се молим, Отче Благия, да минеш от сърце на сърце, от глава на глава, да се докоснеш до всеки един от нас, да усетим в сърцето си нежния повъх на Твоята бащина любов, на Твоята благост, на Твоята мъж. Молим ти за тези, които страдат от благоволие, тако Благия, очисти всичко, тъй техните глави да бъдат благословени и да се чувстват радост в своето състояние и техния жизнен тонус да бъде повишен, да израства
Твоята благодат. Благослови тези, които стават в ушите. Благослови тези, които стават с очите. Благослови тези, които стават с светла и сили. И така благо. Не знаем, ще имаш резервни части за всяка част от твоето човешкото тяло, защото ти си го създал. И затова Святи се моли да минаваш със силата на Святия Дух до всеки един от нас. Тези, които стават дробове, тези, които стават до костна артроза, тези, които стават в ставите си, тези, които имат болки в кинедалите, тези, които болка в стомаха. Татко благи, ти познаваш нашето тело, защото ти си го създал. И затова ни ти се молим да преминеш със силата на Святия Дух и твоето благословение в наши тела и да остриш всичко, на което е вредено, от главата до петите, защото това тяло, Господ Исус Христос, ти си го изкупил да бъде храм на Святия Дух. И затова ти се молим този храм, който си ни подарил и си ни оставил да се грижим за него, ние ти се молим да го направиш наистина храм на Святия Дух и всичко, което е вредено, да бъде изцелено, за да може да го използваш за прослава на твоето име. Отче благи, знаем, че ти ни любиш. Ти пожертва сина си заради нас и искаш тази вяра, което се съедини в сърцата, макар и марка според нас, да я развориш с духа си и да ми даде пълното полагане, че онова, което искам на твоето слово, ще ни бъде. Това е обещанието, което ми дава Господ Исус Христос и Той ни съветва, като вярвате и искаме за себе да вярваме, че сте го получили. И затова ни ти благодарим, че ти ни изцеляваш, че ти ни водиш в пътя си, че ти ни се пълна с духа си. Защото това е своето слово. А ние вярваме в твоето обещание. И затова ти благодарим, че изцеляваш телата ни, че премахваш главоболието, че възстановяваш зрението ни, че възстановяваш слуха ни, че възстановяваш всичко това, което вредя в нашето тяло. И ми ги благодарим, че ти привезиш на ним при себе си и се грижиш за всеки от нас. Господ Исусе, ние сме Твоята църква и ни заставаме пред Твоя благодатен престол с вяра, че ти си ни приел, че си ни възлюбил, че си очистил от душите и сърцата ни от всеки грех, от всяка немощ, че си възстановил телата ни и Твоето благословение да бъде върху всеки от нас. Молим и за тези, които очакват Твоето изцеление, да дадеш вяра в души и сърцата ни, че ти си този, който ги изцеляваш, че ти си този, който ги спасяваш, че ти си този, който се грижи за тях и Твоето слово е силно и може да действа чрез силата на духа си. Молим се, ти казваш словото си, а че си Господ, който ни изцеляваш и ни вярваме, че това е така. И ти благодарим, че ти ни изцеляваш, защото ни вярваме в твоето обещание. Благодарим ти за всичко. Оставя всичко в твоята бащина ръка. Молим заради Господ Исус Христос, комуто да бъде слава във вечните години.